Здравейте, аз съм Мартин Тодев Стренджера. Аз съм Антон Белев Бъди. И вие сте с втори епизод на testano.com. Трети сезон. За какво ще си говорим днес, Бъди? Днес темата ни е 3D принтери. Една технология, която става все по-популярна и макар и сравнително бавно, вече навлиза и в България. И моят голям въпрос е кога ще печатаме хора. Ще почакаме малко за хора, но в края на епизода ще знаем. Близко бъдеще, надявам се. Технологиите се развиват много бързо, между другото, така че не е невъзможно след няколко десетилетия. Добре, понеже каза за технологиите и понеже епизода е добре да е под час, да започнем с технологиите. Би било добре. Кажи, като нашия експерт по 3D принтери, кажи за различните технологии, какви технологии има при 3D принтерите, какво ползваме ние в момента. Да, тук при нас вече имаме два принтера, които печатат, тъй като това е процес, който отнема известно време. Те ще печатат на фон и малко по-късно ще видим и готовия резултат. Има три основни технологии при 3D принтерите. Започваме с FDM или Fused Deposition Modeling. Това е най-разпространената и най-достъпна технология. При нея имаме ролка с пластмаса, която се разтопява от самия принтер и се изгражда на ново триизмерен модел, слой по слой. Също това е черния принтер, който това виждате. Това е черния принтер, да. Той работи на този принцип, като идеята е, че предвид достъпността на технологията и на материала, който се използва и на самите устройства, ако проявявате интерес към 3D принтерите, това е място, откъдето трябва да започнете. Съответно, постепенно нещата се качват нагоре като цена, но и като качество и като възможности. Следващата технология SLA или стереолитографска технология, при която имаме фотополимер, течност, която се изпича буквално с ултравиолетов лазер или с ултравиолетов DLP проектор. Възможно е да се ползва различен светлинен източник, но общото е, че течният полимер се втвърдява с ултравиолетова светлина. Отново остава слой по слой изграждането, но разликата е, че нямаме твърд материал, който се стопява и се втвърдява отново. Имаме течност, която се втвърдява. Трета технология, която имаме, която е и така от повече време, но и най-скъпата и по принцип не е нещо, което домашният потребител може да си позволи. Тя се казва SLS, Selective Laser Sintering, при което процес имаме специална пудра, най-общо казано, специален материал на прах, който се втвърдява от лазер, като при тази технология по-скъпите устройства дори могат и да отцветяват, докато се печата самия модел, да го отцветяват според зададен от потребителя цвят. Не е еднотипен, а многоцветен. Но, както казах, това е най-скъпата технология. Тук най-евтините решения започват от порядъка на десетки хиляди. И стигат до стотици. Примерно евро, да. Може и долари. Да. А другите две технологии, първите две, които спомена, печатат с един цвят, в смисъл с цвета на полимера или... Да, по принцип при стереолитографска технология имаме един цвят и то е цвета на полимера. Той може да е прозрачен, може да е червен, син, зелен, може да е шарен, сив. Шарен, да. Всъщност е възможно да отцветите сами полимера с подходящ отцветител, ако имате прозрачен. Но това се случва след? Не. Това се случва преди да започне печатането, но идеята е, че самата технология е такава, че не позволява да се печата многоцветно. При FDM технологията отново имаме един цвят основен, макар че има устройства, които имат две печатащи глави. Съответно, ако заредим два различни цвята, може да комбинира двата цвята, но отново многоцветният печат не е възможен. Тоест, при SLS технологията, там идеята е, че реално се оцветява на принципа на почти като нормален мастиностроен принтер,
Тоест, печатаме нещо двоизмерно, след това минава печатаща глава и го оцветява. И когато се изгради слой по слой целият модел, той вече е пълноцветен според нуждите. Съответно, нали, устройства, които могат и да оцветяват пълноцветно, са още по-скъпи, т.е. там обикновено от десетки минаваме на стотици хиляди. Но... Ако искате да ни подарите такъв принтер, да, не бихме отказали. В блога има форма за контакти. Ще го тестваме. Добре. MakerBot Replicator 2, този принтер с това страхотно име. Да, това е между другото един от по-ранните и може би един от най-популярните 3D принтери, които използват по-достъпната технология Fused Deposition Modeling или топене на пластмаса и изграждането отново. Всъщност това, което този принтер прави, както ти каза, е да загрява материала, да. Имаме ролка с пластмаса, различни типове като материал могат да се използват. Самата ролка влиза в главата на принтера, печатащата, там се нагрява материала и излиза в разтопена форма. Обикновено... температура се нагрява? 200-230 градуса повечето материали, това е температурната граница. Да, според вида на полимера, при което излиза в течен формат и главата го разнася слой по слой върху печатаща повърхност. Като супол. Да, интересна аналогия, да. След като се нанесе слоя, той бързо изстива, има охлаждащ вентилатор, който го помага да изстине бързо и се втвърдява. И съответно слой по слой така се надгражда и накрая излиза триизмерния модел, който искаме да получим. Да, за мен беше много интересно, може би, какво да кажем за полимерите, че освен нали, това, което изглежда като пластмаса, MakerBot може да работи с най-различен тип полимери, които в тях има добавени неща. Да, идеята е, че освен най-традиционните два вида пластмаси, PLA, биоразградима пластмаса, и ABS, която е може би най-популярната изобщо пластмаса, има редица, така да ги наречем, по-екзотични материали, които печатат гъвкави триизмерни модели, тип почти силиконово усещане създава. Има вариант с пластмаса с дървени стружки да стане като дърво реално, усеща се като дърво. Има вариант и изглежда като дърво, да, и като по време на печатането заради нагряването на дървените стружки усещате и миризмата на дървото, нали? Има вариант с карбонови нишки, вариант с метални стружки, много финни. Керамика някаква. Керамика, да. Идеята е, че когато комбинираме с традиционен материал термопластмасата и се изгради с нейна помощ триизмерен модел, той има и визията, и усещането, и функционалността близка до, примерно, ако създадем нещо от метал или от дърво. Сега не е идентично, тъй като реално съдържанието на допълнителния материал е от порядъка на 20-30%, останалото си е пластмаса, но това е достатъчно, за да имаме достъпно решение, което да кажем, че печата резултат все едно е дървена фигурка или метална фигурка, макар и не съвсем. Съществуват и технологии, които позволяват печатането, например, на метални модели, но там отново отиваме на доста висока цена. Златни модели, да, различни сребърни, да се изливат в форма. Да разбирам тогава, че ако си имате MakerBot Replicator 2, няма да може да му заредите всеки съществуващ. В смисъл няма да мога да му пусна, да си купа златен полимер и да му кажа печатай, брат, печатай. Няма да стане така, плюс това би било прекалено скъп, вероятно, и резултата не е толкова детайлен модел, колкото със специализирана технология. Но общо взето за домашния потребител, ако искате да си играете с 3D принтер вкъщи или да си експериментирате в офиса, напълно достатъчни са стандартните разновидности на пластмаси, които са вече доста и продължават нови материали да се появяват постоянно. Да, ние също тук ще ви покажем, не че на камерата може съвсем, няма как да усетите материал, но може да видите
няколко вида къщички, отпечатани с различни материали. Да, както и някои други модели, примерни. Да. Добре, това е хубаво за MakerBot, ами за UV Laser 3D принтер, а той какво, в смисъл Как работи? Как работи? Значи принципът е подобен на другия принтер, само че тук, както казахме, имаме фотополимер в течна форма. Тоест една течност, която наподобява, да кажем, течна епоксидна смола, най-общо казано, се излива в една ваничка и оттам лазер или друга UV светлина. Говорим за технологията, не за човек наречен лазер. Точно така. Това да е ясно, никой от нас не се казва лазер. В случая имаме лазер, но както казах малко по-рано, може да е друг източник на ултравиолетова светлина. Светва слой по слой, както реално самия софтуер, който подава информация на принтера, разделя триизмерния модел на слоеве. Съответно, слой по слой се изпича от лазера и постепенно от ваничката, която е долу, нагоре се издига повърхността, върху която се печата и се образува триизмерния модел. Идеята при тази технология е, че след като е готов модела, има лека допълнителна обработка, т.е. трябва да се изчисти в алкохол остатъчния полимер, който не е втвърден върху самия модел, след като се свали. И съответно след това е хубаво да се изпече допълнително на ултравиолетова светлина, за да постигне максимална твърдост. Тъй като лазера, който е вътре в принтера, го втвърдява, но преди допълнително да се изпече, той е сравнително мек. Т.е. може да се повреди или да се счупи без да се изпече допълнително с ултравиолетова светлина. Разликата в качеството на финалния продукт между двата принтера, ние тук ще покажем фигурките, но понеже пак на камера е малко трудно да се хване в действителност. Нещата са така. По-евтината технология е по-достъпна, печата с максимално ниво на качество, което тук се измерва в дебелина на слоя. Стандартното, което е за FDM технологията и този тип принтери е 0,1 мм, като при принтерите, които работят с фотополимер, изпичан с UV светлина, това е, да го наречем, минималното, т.е. качество, от което се започва и допълнително се сваля още 0,05, 0,025 дебелина на всеки слой, изграждащ модела. Да. Съответно, по-детайлно означава и по-бавно печатане. За да се ориентирате горе-долу, фигурката, която печатаме в момента, е с какъв размер беше? С два различни размера, поради проста причина, че термопластмасата позволява от самия софтуер вътре реално да не запълваме изцяло модела, а да имаме решетка, която частично запълва модела, но предава достатъчно твърдост. И съответно това позволява по-бързото разпечатване на модела, докато при фотополимера обикновено модел е плътен отвътре, освен ако изрично не сме направили самия модел да е кух, за да спестим време и ресурс. Но като цяло, колкото по-високо е нивото на детайлите, толкова по-бавно става разпечатването, отнема повече време. Да, и също на MakerBot фигурката ще се отпечатва около час и половина. Да, докато... Тя с размер 40? Не, с височина около 7 см, докато в другия принтер е с височина около 4 см и ще стане за около 2 часа. Да, като на лазерния принтер ползваме най-ниското качество в момента, да. А на MakerBot високото качество. От по-високото качество. Добре, в такъв случай какъв е целият процес стъпка по стъпка, ако искам да си отпечатам нещо на MakerBot репликатор 2, защото очевидно, че процесът не е файл, принт, имам готов супер як 3D обект на каквото и да е. Да, принципно може и така да е, ако си свалим готов, направен от някой триизмерен модел за разпечатване, тогава общо взето може само да го пуснем да се отпечата на принтера и той се предполага, че излезе окей.
Въпросът е, че когато печатаме готови триизмерни модели, не винаги те са оптимизирани и създават проблеми, т.е. дори тогава може да не е съвсем директен и лесен процеса. Но ако решим, че искаме да създадем сами свой 3D модел, който да разпечатаме, всъщност това е една процедура, която изисква определен набор от знания и време. Тоест, нали, човек трябва да има поне някакви съвсем базови познания по триизмерно моделиране. Дори да няма, сравнително лесно за по-прости неща, може да се научи и да влезе в час с програма като SketchUp, например, която дори е безплатна в стандартната си версия, да създаде прост модел триизмерен, който в последствие да експортира в STL формат или съответно формата, който използва софтуера на 3D принтера. След като имаме триизмерния модел, без значение дали сме го свалили или сме си го създали сами, трябва да го заредим в софтуера на принтера. Така наречения... Само че да късвам, като каза свалили, има няколко популярни сайта, от които могат да се свалят. Да, потребители, които качват готови 3D модели за разпечатване. Най-популярният е Thinkiverse. То е на компанията MakerBot, която е производител на този принтер конкретно. Там има буквално хиляди разнообразни триизмерни модели, които може да... На какво се сетите. Ама наистина на какво се сетите. Но идеята е, че ако си купувате 3D принтер, нали, това може да е добра отправна точка, но след това е хубаво да може и сами да си създавате триизмерните модели на това, което трябва да разпечатате. Най-малкото, че дори ако си вземете някакъв готов модел, искате да промените нещо по него, да, пак опирате до 3D софтуер. Точно така. Така, връщаме се на софтуера на принтера, така наречения слайсър, който, както вече казахме, задачата му от триизмерния модел, който сте нарисували в някакъв софтуер или сте свалили от интернет, да го разреже, буквално, да го разреже на слоеве. Съответно, тези са слоевете, които се изграждат от принтера един по един, един върху друг и така се образува готовия разпечатан 3D модел. Това е, да кажем, сравнително лесно, след като вече имаме готов модел, ако модела няма проблеми, така наречените дефекти. Оттам нататък има някои дреболи, които трябва да свикнете с тях, като например така наречения поддържащ материал. Ако, да кажем, имаме фигурка на човече и ръцете му са така отстрани, висят буквално във въздуха, трябва да има поддържащ материал, който да свърже края на ръцете с основата на печатане. Иначе един вид принтер трябва да започне да печата нещо във въздуха, съответно това няма как да стане и модела няма да излезе както трябва. Което всъщност в момента се случва с фигурката, която печатаме, където в момента поддържащия материал е с пъти повече от всичко останало, от самата което се фигурка, просто защото имаме висящи във въздуха ръце и централна основа. Тоест, след като се разпечата фигурката, поддържащия материал се отчупва лесно и получаваме това, което трябва да бъде. На теория, да. Но, както казах, понякога, особено в началото, дали трябва да използвате поддържащ материал, софтуер обикновено сам си го генерира и се справя добре, т.е. тук няма как да сгрешите в повечето случаи, но има такива дреболийки, с които трябва да влезете в час, като печатате различни фигурки, за да се получат и реално да излезе разпечатан модел, а не да излезе нещо, което пул е станало или не и съответно трябва да повторите процедурата. Както може би ще се случи с това, което печатаме, защото всъщност ние това, което направихме е, че отворихме Dota 2 workshop, където Valve са качили модели на Dota 2 геройчета за хората, които създават дрежки и шапки за тях. И ние оттам взехме модела на Morphling и го пуснахме почти директно на 3D принтера. Да, съответно той не е предвиден за директно разпечатване на 3D принтера. Имаше леки, да кажем, неща, които трябва да се коригират преди да се пусне на принтера, за да излезе нормално разпечатката, а не да се получи провал. Да, но аз държа да кажа, че печатаме 3D фигурка на Morphling и я печатаме от полимер, който е направен от рециклирани бутилки. Да. Това е, който играе Дота, ще ме разбере. Така,
след това, всъщност това е процес при MakerBot. Взимате си фигурката, махате крепежния материал и готово. Да, и готово. Фигурката, съответно, нали, в случая нямаме кръгла основа, която да я държи или нещо такова. Тоест, може би фигурката може леко, като махнем поддържащия материал, да се клати или да не е достатъчно стабилна. Ще видим. Да. Както казахме, това не е фигурка предназначена за 3D разпечатване, но в случая почти един всеки 3D модел с лека доработка може да стане подходящ за разпечатване на принтера. Така, при другия принтер, който е с фотополимер и UV лазер, както казахме, лазера изпича слой по слой модела от течен материал. Когато приключи процеса, самия модел, който е в твърдената част, тя е покрита с отчасти с течен материал. Тоест, това, което трябва да направим с ус, да, между другото прилича на сус, в ваничка с алкохол да изчистим, да отнемем течния материал, който се разтваря от алкохола и, както казахме, да го изпечем допълнително на UV светлина, за да постигне максималната си твърдост. Сега предимството е, когато имаме поддържащ материал, при този принтер също фигурката изисква поддържащ материал, е, че докато е по-мек, когато излезе директно от 3D принтера, лесно се маха и лесно се правят корекции преди финалното изпичане, когато материал става супер твърд и дори да го изпуснем на земята, би трябвало да не се счупи, по-скоро може да се разцепи като кристал или като камък, нещо такова, ако е по-голям и тежък. При по-сериозен удар, това е след като изпечен финално, иначе при това е малко като гума, твърда гума. Да, cool, но идеята е, че ако искате да си вземете 3D принтер, да започнете да си експериментирате и да си правите фигурки вкъщи, да си правите неща, които да са ви полезни за каквото се сетите буквално. Да, примерно. Аз само да дадем пример за нещо смислено, което сме направили с 3D принтер. Като снимахме интрото за трети сезон, Nerf Gun ми, пушката, която изстрелва куршуми от силиконова whatever. От пяна. От пяна, да. Нърфовете имат едни стандартни джойнтове, на които се закачат неща. И това, което ние направихме, е, че на 3D принтера си отпечатахме GoPro стойка, която да се закача на тези специални джойнтове, понеже, както казах, там в Thingiverse сайта, като напишете Nerf Gun, имат всякакви неща за Nerf Gun и понеже те са стандартни, хората са си направили стойка за GoPro, също Благи редовно си печата капачки за камери и всякакви други такива полезни неща. Но включително, примерно, ако някъде ви се счупи копче, кран на чешма, например, зъбно колело за HP принтер, нали, което се оказва, че всъщност не може да си го намерите като резервна част, може да използвате оригиналния модел счупен вече, за да си създадете нов модел, да си го разпечатате на принтера, да си го смените и да продължите да си ползвате устройство, което иначе би трябвало да изхвърлите, защото дори в сервис може да ви кажат, че тъй като това го няма като резервна част, трябва да си купите ново устройство. Добре, понеже споменах, ако искате да си купите 3D принтер, в България продават ли се 3D принтери? Ами продават се, но тук изборът е много скромен и специално, особено при по-достъпните решения, в общия случай има по-скъпи, по-професионални решения достъпни. Има и материали, някои от по-базовите, но също проблема с материалите до някъде е сериозен в България, тъй като нямате голям избор и в крайна сметка може да се наложи да си купите устройство от чужбина и да си набавяте материали от чужбина. Има доста вече европейски компании, които произвеждат самия материал тук в Европа, т.е. не се разправяте с това да го внасяте от Щатите или от Азия. Така че... Да, така че сега, нали, идеята е, че 3D принтер все още е нещо, което не купуваш от магазина, така наречения plug and play, включваш, почваш да работиш без да се интересува изобщо, без да имаш някакви познания. Има
има нужда малко човек да прочете, малко да поекспериментира, да свикне с разни особености. Да. Кой модел би бил най-подходящ Да, за него? но както казахме, FDM принтерите, работещи с термопластмаса, са най-достъпното и лесно решение. Там има адски голям избор. Има устройства, които започват от порядъка на 400-500 лева цена. Са съответно по-малки, по-компактни като размери. Всъщност, тук може да видите един такъв. Да, Tiny Boy 3D. Това е може би... сме си подпряли камерата. Може би един от най-достъпните 3D принтери. Това всъщност не е играчка от шоколадово яйце, той не се пада от Lucky Boy също Да. така. Това е работещ 3D принтер. Около 400 лева. Да, идеята при него е, че имаме работна площ около 8 на 8 на 8 см, което е напълно достатъчно за по-компактни модели и съответно за начинащи потребители, които не искат да хвърлят хиляди левове, само за да установят, че бетон е толкова лесно, колкото си мислех, нали? Ама на мен, не, то е яко, просто не е лесно. Човек трябва да свикне с едни особености, да понаучи туилно и да се позанимава малко, да влезе в час. И тогава вече кефа наистина е... Всъщност, като каза за печатаемата площ, може би добре да споменем, че ако искате да отпечатате нещо така доста по-голямо, трябва да го печатвате на отделни части. Да, вариант е на части, които да сглобим, да залепим. Има варианти, тъй като все още принтерите с много голяма площ са осезаемо по-скъпи. Масовите принтери, които са с термопластмаса, работят са от порядъка на 20 на 15 на 15 работна площ, грубо. Съответно, ако ви трябва нещо по-голямо да се разпечата, просто трябва да го разделите на няколко части. При което отново опираме до момента, че все пак трябва да имате някакви познания за какъвто и да е 3D софтуер, за да може дори да направите нещо толкова просто, като да разделите на няколко части един триизмерен модел. Може би в такъв случай, като заговорих за цени, да продължим нататък. Базов модел на MakerBot, репликатор 2, приблизително. Този модел вече отдавна не е базов. Отдавна не е базов, тъй като има много апгрейди по него, промени. Това е нещо друго, което човек с течение на времето може да почне да прави по 3D принтера си. По принцип MakerBot репликатор двойката е сравнително скъп, тъй като за разлика от много други устройства, той се сглобява в Америка. В смисъл, тя е американска компания и съответно американският труд е доста по-скъп и вдига цената на устройството. След доста сериозен опит с него, мога да кажа, че не си заслужава цената, която се плаща, тъй като в момента има китайски компании, които са направили клонинг на принтера, който дори е съвместим с официалния софтуер, където са вложили много повече подобрения от сорта, нали, че стандартно MakerBot идва с втулки, а не с линейни лагери. Нали. При китайците стандартно идва с линейни лагери, т.е. проблемите, които може да създаде с течение на времето, са много по-малко. Китайският труд е по-евтин. Да, китайският труд е по-евтин, но с китайските продукти трябва все пак да имате едно на ум, че понякога не са сглобени с най-качествените компоненти. Но пък от друга страна технологията е доста евтина и достъпна, има резервни части, т.е. ако нещо се счупи и развали се или трябва да се подмени с, да го наречем, тунинг част, по-добър компонент, имате тази възможност. Общо взето клонингите китайските на MakerBot започват от порядъка на 6-700 лева на ефтините до 1000 и нещо. MakerBot е, да кажем, около 3 и нещо хиляди лева като цена. Принтерите, които използват фотополимер и го изпичат с UV светлина, са по-скъпи, т.е. най-евтините решения там започват от порядъка на 3-4 хиляди лева. И съответно материала при тях, самия полимер, фотополимера е доста по-скъп, да кажем литър от него от порядъка на 300 лева. Като освен материала, консуматив, който трябва да се сменя през някакъв интервал от време, е и самата ваничка, в която се налива материала, тъй като през нея минава UV светлината и с течение на времето деградира. Фотополимерите за MakerBot-а? Не фотополимери. Не фотополимерите, а полимерите. Да. Те са доста по-достъпни като цена, като в зависимост от производител и от самия материал, от порядъка на 50 на лева започва за около килограм, 750 грама килограм, 50 лева нагоре, като съответно по-екзотичен и по-сложен материал може да струва и 100 лева, 150 лева
пластмаса. Примерно. Между другото има материал с кафе. Тези дни мернах новина, че са пуснали материал, който се произвежда от отпадъчните неща при производството на бира. И съответно има цвят на бира и аромат на бира. Както този с кафето има аромат на кафе, нали? Прясно изпечено, докато се изпича от главата на принтера. И, както казах, има доста такива интересни екзотични материали. Не си очарован. Никак даже. Супер, това е горе-долу за 3D принтерите. Предполагам, че ако хората имат въпроси, могат да ги задават в блога и в коментарите. Да, разбира се. И ще ви отговаря, аз няма да ви отговарям, защото нищо не разбирам. Ще се научиш. Време ти. Евентуално. Или пък не. Нещо да добавиш? Този така изчерпателен епизод. Мисля, че това е с темата за 3D принтерите. Кажи, ние споменахме, ама аз сега, примерно, искам от утре да си печатам винчета вкъщи, какво да си купя? С винчета ще е трудно, тъй като... добре, нещо по-просто. Шайбички искам да си печатам. Купува си един компактен, ефтин 3D принтер с термопластмаса и си готов. И започваш да се учиш, може би поне месец трябва да отделиш така активно. Значи почнете с 3D, с SketchUp почнете. С SketchUp, да. Като научите SketchUp, вижте 3D Max. Не, 3D Max вече е за по-сложна работа. Значи за повечето неща, които на нормалния потребител може би му трябват, и освен ако не иска да създава свои собствени триизмерни геройчета. Например, SketchUp би свършил добра работа. Малко съм притеснен, че един крепежен елемент е паднал. Да, случва се. Може би ще трябва да рестартираме процеса. Може да извадим късмет и все пак да получим успешен модел въпреки... Морфлинг без ръка. Примерно Морфлинг без ръка. Ще видим, да. Случва се. Случва се, да. Когато модела не е предназначен за 3D разпечатване, самия триизмерен модел, може да станат и такива проблеми. Окей. Това е. Благодарим ви за вниманието. Благодарим на HardwareBG, че бяха така любезни да ни предоставят техния офис за пореден път. Благодарим. И ще се видим в следващия епизод. Понеже се говори за цени, може би да продължим нататък или няма да продължаваме нататък? Ще продължим.